петата годишнина от включването на серийната недвижима културна ценност Епископската базилика и късноантичните мозайки на Филипопол, римска провинция Тракия, в индикативната листа на Република България за ЮНЕСКО. Събитието се провежда под патронажа на Националната комисия на Република България за ЮНЕСКО и в партньорство с Регионален център за опазване на нематериалното културно наследство в Югоизточна Европа под егидата на ЮНЕСКО, с които на днешната дата отбелязваме още 20-та годишнина от приемането на Конвенцията за опазване на нематериалното културно наследство и 11-та годишна координационна среща на категория 2 центровете, работещи за опазването на живото наследство на човечество. За мен е висока чест да съобщя, че днес сред нас са основните партньори в реализацията на проектите за реставрация, експониране и изграждане на защитно покритие на Епископската базилика на Филипопол през 2014-2021 година, както и Малката базилика през 2010-2013 година, както и инициатори на кандидатурата на серийния обект в ЮНЕСКО, Фондация Америка за България, Община Пловдив и Министерство на културата. За мен е удоволствие да приветствам госпожа Нанси Шилър, президент и главен изпълнителен директор на Фондация Америка за България, господин Здравко Димитров, кмет на Община Пловдив и господин Кръстю Кръстев, министър на културата на Република България, както и Иван Тотев, кмет на Община Пловдив в периода 2011-2019 година. Сред нас са още областният управител на град Пловдив, господин Илия Зюбилев, председателят на Общинския съвет Пловдив, инженер Александър Държихов, директорът на Държавния културен институт към Министерство на външните работи, госпожа Снежана Йовлева Димитрова, директорът на Регионалния център за опазване на нематериалното културно наследство в Югоизточна Европа под егидата на ЮНЕСКО, доктор Ирена Тодорова, генерални и почетни консули, народни представители, кметове на райони и директори на културни институции, медии и приятели. Вписването на обект в индикативната листа на съответната държава страна по Конвенцията за опазване на световното културно наследство е първа стъпка в процедурата за получаване на статут световно наследство, с която кандидатстващата за вписване държава декларира, че определен обект е не само национална ценност, но и изключително важен за цялото човечество. През 2017 година Епископската базилика на Филипопол получи статут на сериен обект, заедно с археологическите обекти Малка базилика и късноантична сграда Ирини. В началото на 2018 година серийният обект, наречен Епископската базилика и късноантичните мозайки на Филипопол, римска провинция Тракия, беше вписан в индикативната листа на ЮНЕСКО. С акта на вписването на серийния обект се хвърли светлина върху изключителната световна стойност на трите археологически недвижими и културни ценности, които е представено специфичното мозаично наследство на Филипопол. Последващия 5-годишен период дейностите по опазването на елементите на серийния обект продължиха. Завърши проучването, консервацията, реставрацията и експонирането на Епископската базилика на Филипопол, в резултат на което през 2021 година отвори врати едноименния посетителски център, в който сега се намираме. С днешна дата и трите археологически обекта са експонирани и интегрирани в съвременния град с запазена цялост и автентичност. Те функционират и като пространство за култура, превръщайки се в важна част от социалния и културен живот на Пловдив. Продължиха изследванията
на литургичното планиране, архитектурната скулптура и мозаичните подове, както и представенията на проекта Епископската базилика на Филипопол по отношение на архитектура, експониране и социализация. А през 2020 година сградата на посетителския център получи награда в категория култура на националния конкурс «Сграда на годината». Петгодишният период постави в нова перспектива подготовката на кандидатурата на серийния обект за вписване в списъка на Световното културно и природно наследство на ЮНЕСКО. Следвайки реформирането на процеса на номиниране от страна на ЮНЕСКО, чрез въвеждане на междинна стъпка, наречена предварителна оценка на потенциалните номинации, през 2022 година и 3-та година, извинете, стартира процеса на изготвяне на такава оценка за серийния обект. Едновременно с това започна и подготовката за задание на план за опазване и управление. Във връзка с това, Общински институт Старинен Пловдив инициира съставянето и публикуването на представително пълноцветно издание на български и английски език, включващо основните моменти от кандидатурата, екипа и институциите, подготвили и подкрепили нейното осъществяване. Приемствеността в подкрепата на местно, национално и международно равнище в лицето на Община Пловдив, Министерство на културата, Министерство на външните работи, Националната комисия на Република България за ЮНЕСКО, Регионалният център за нематериално културно наследство за Югоизточна Европа под егидата на ЮНЕСКО, както и препоръката на господин Ернесто Отоне, помощник генерален директор на ЮНЕСКО, изразена по време на посещението му през март тази година в Пловдив, насърчиха и ускориха действията по процедурата за вписване на серийни обекти. Днес, въпреки дългия път, който ни предстои да извървим, сме уверени, че серийният обект Епископската базилика и късноантичните мозайки на Филипопол, римска провинция Тракия, ще намери своето достойно място в списъка на Световното културно наследство на ЮНЕСКО. А сега, госпожи и господа, позволете ми да предоставя думата за приветствие на кмета на град Пловдив, господин Здравко Димитров. Господин министър, госпожо Шива, дами и господа народни представители, господин областен управител, господин председател на Общинския съвет, дами и господа. Искам само да кажа, че аз just want to say that I'm not a professional interpreter, so I will try to do my best and help the mayor. Dear guests, welcome tonight. Добре дошли в този дом на римската култура, който пази частица от хилядолетни и вечно жив град Пловдив. Welcome to this virtual site, which is a home of all these Roman ancient mosaics. Обещал съм си, че всеки път, когато съм в компанията на Нанси Шилър, ще казвам едно огромно благодаря и ето сега пак го казвам. Благодаря ти, Нанси. I promised myself that every time I'm with Nancy Shiver, I will tell her one big thank you, and again, thank you, Nancy. Признателност и към всички замесени и на тези, за които това е начин на живот, да опази паметта и историята на поколенията. It is a great honor to everyone who has been part of this to preserve the memory and the history for the next generations. Искам накратко да припомня, че проектът за реставрация и експонирането на епископска базилика на Филипопол беше една от най-важните инициативи на община Пловдив във връзка с титлата ни за Европейска столица на културата 2019 година. I just want to remind you that this project for the restoration of the Episcop's Basilica was one of the biggest initiatives that the municipality of Plovdiv did during the European Capital in 2019. А през всички тези периоди от 2014 до 2021
трябва да подчертаем изключителния принос на публично-частното партньорство между Фондация Америка за България, Община Пловдив и Министерството на културата. And we also have to acknowledge between this period of 2014-2021 the recognition of the public-private partnership between America for Bulgaria Foundation and the Municipality of Plovdiv and the Ministry of Culture. На Америка за България дължим и още една благодарност. Изграждането на посетителския център. We are also thankful for one more thing to America for Bulgaria Foundation, and this is for the lovely building that we are now here, the visitor center that we are today. Вписването в индикативната листа на ЮНЕСКО за базиликите и късноантичните мозайки е част от пътя на цялата ни общност, освен да се храни, но и да получи призвание да популяризира пред света това световно богатство. Having all these three beautiful sites in the indicative list of UNESCO is part of the way is for us as a community to preserve and to have a recognition, to popularize what we have to the world. Днес вие ще видите едно пълноценно печатно издание, с което искаме да подчертаем най-важните моменти от процеса на кандидатурата и работата на екипа. Today you will see this beautiful catalog that we published and we want to show the most important moments of the process during our teamwork. Вярвам, че отбелязваме 5 годишнието на вписването на серия на обекти в индикативната листа ще е един нов тласък за успешното финализиране на кандидатурата на мозаичното наследство на Пловдив за включване в постоянния списък на ЮНЕСКО. I believe that celebrating this 5th year of having the Basilica in the indicative list will give a new push to finalize the whole process and including this beautiful site in the list of UNESCO. Успехи на добър път! Своето приветствие, госпожа Нанси Шива. За мен е удоволствие да бъда днес в Пловдив на това значимо събитие. And I'm relieved that Juliana does not have to translate that. 5 years ago, we were at UNESCO in Paris to introduce the Bishop's Basilica of Philippopolis project. While 5 years is only a moment in time in the Basilica's thousands of years of history, it is perhaps the most eventful years in this span of time. Преди 5 години бяхме в ЮНЕСКО в Париж, за да представим проекта за епископската базилика на Филипопол. 5 години са само миг в хилядолетната история на епископската базилика, но може би са сред най-наситените със събития години от тази история. Leading up to the UNESCO introduction, you joined hands in the name of the Basilica. You also joined with us, Fondazione Americas of Bulgaria, in our vision to realize one of the most complex and rewarding projects we have done in our 15 years. Преди 5 години вие си подадохте ръце в името на базиликата, подадохте ръка и на нас от Фондация Америка за България в мечтата ни да осъществим един от най-сложните, но и най-удовлетворяващите проекти, по които сме работили. I continue to be overwhelmed by the beauty of the mosaics and filled with gratitude for all of you who dedicated yourselves to revealing this beautiful cultural heritage. To those who worked on the preservation and restoration, and to those who contributed to the presentation to the world. In other words,
to all of you, representatives of the institutions responsible for the protection of Bulgaria's cultural heritage. Всеки път, когато посещавам базиликата и поглеждам назад, съм изпълнена с възхищение от красотата на мозайките, разбира се, но и също с благодарност към всички допринесли за разкриване на тази красота, към всички допринесли за опазването ѝ и към всички вас, представители на институции, отговорни за опазване на културното наследство на България. I visit the Basilica often with family as well as Americans, Bulgarians and international colleagues and friends. Their reactions are always the same. Wonder, amazement and appreciation for what we have accomplished together. There is much work still to be done, but I am confident that together you will preserve the spirit of cooperation that brought us this far, so that the Basilica finds its rightful place among the world's cultural heritage monuments where it truly belongs. Аз често посещавам базиликата заедно с моите американски колеги и приятели, заедно с мои български колеги и приятели. За някои от тях това посещение открива цял нов свят и реакцията е неизменно една и съща. Ще дойдем отново и ще доведем нашите приятели. Изключително удовлетворяваща за мен реакция. Разбира се, предстои много работа, но аз съм уверена, че вие ще съхраните духа на сътрудничеството, който ни доведе до тук, за да намери базиликата своето достойно място сред световните паметници на културата, където тя наистина принадлежи. I would like to congratulate Ancient Plovdiv for successfully managing this site since its opening just 2 years ago. The Basilica is already an integral and enduring part of Plovdiv's and Bulgaria's social, cultural, tourism and educational life. И не на последно място бих искала да поздравя Старина Емфолдив за успешното управление на базиликата в превръщането и в рамките само на 2 години, откакто отвори врати за посетители в неделима част от обществения, културния, образователния живот на Пловдив и България. Браво и успех в това начинание. I practiced this so hard. I'm going to get it right. Начинание. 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 I would just like to our English-speaking guests to thank you, Liana, who is actually the Director of Tourism and Cultural Heritage for the America for Bulgaria Foundation, for stepping in at the last moment to help out. And so thank you, Liana. Thank you.